Преди това ще видим едно друго неизвестно, а именно зрителските обаждания по телевизия Скат. Не мога да разбера нито защо звънят, нито защо им вдигат. Това, този фундаментален въпрос си го задавам от 1965 година. Това е феномен. От когато се родил ти. Аз още не бях роден. Отскачаме до телевизия Скат, за да се убедим в голямата зрителска любов. Имаме зрител отново, здравейте. Гилемачите говедо! Георги Иванов от Казах, не така? А, що? Звати ги слове. Да, това е, това е, да. Фейн, разкриха ме. Колко лесно разпозна зрителя. Сигурно и друг път е чувал. Гилемачите говедо! Георги Иванов от Казах, не така? Георги Иванов от Казах е фен на всички предавания по Скат. И особено на... Добър ден, заповядайте. Стефан Солаков. Здравей, буклук, буклук, буклук. Господин Адаша на космонавта Георги Иванов в Казанлък. Солаков и на сън да го бутнеш. Ще познае господина от Казанлък. Даже и в космоса. Чкак! Здравей, буклук, буклук, буклук! Как няма да го познае? Техните отношения са градени с години. Повядайте, ало. Господари на ефира, простак. Ето го, лудият от Казанлък. Здравей, простак. А така, лудият от Казанлък. Да, но следващия зрител не е луд и не е от Казанлък. Ало, много, да. Много е приятно вашето предаване. Жива да не бях! Обаче имам една забележка лично към вас. Нека, когато водите това предаване, престанете да се хилите. Ами прав е зрителят. Хиленето е характерно за едни други места. Кома разбираш? Където вероятно медицинските услуги са на много ниско равнище. Ами весело ни е тук, весело ни е, защото до там докарахме. От тия циркове около нас ни е весело, господине. Карай бе, важното е веселба да има. Гилемачите говедо! Здравей, буклук, буклук, буклук! Ето го другия. Злек, телевизия Скат ми напомня на футболен матч. Няколко водещи си подават топката, а зрителите викат буклук и говедо. Така е, за разлика от тях, зрителите на изпортен свят са културни. Гледат и мълчат. Предсявам се някой да не звърне тук в студиото, веднага ще ви кай говедо. И няма да е далеч с пистиното.